Израел за пореден път нанесе удар по Иран. В продължение на десетилетия Израел постоянно е в конфликт с Иран, което редовно се изразява в военни действия. Малкият Израел има смелостта да се противопоставя на Иран и заобикалящите го араби само по една причина. Съединените американски щати по всякакъв начин подкрепят еврейската държава. Преди изборите Доналд Тръмп многократно повтаряше, че е против войната. Аз съм против войната. Това е ужасно, казваше Доналд Тръмп. Но сега самият Тръмп поставя ултиматум на Иран и заплашва с военни удари, като предлага да се сключи някаква сделка. Ще кажете, че причината е очевидна, това е ядрената програма на Иран, който упорито се опитва да създаде атомна бомба. Тръмп убеждава иранците да се откажат от производството на ядрено оръжие, за да елиминира възможната заплаха. Ами ако независимите иранци започнат да обстрелват Америка или Израел със своите ядрени ракети? Колко страшно само! Но това е лъжа и спектакъл за публиката. Иран няма ядрено оръжие. Атомната бомба на Иран е мит, измислена приказка. Дори и да създаде ядрено оръжие, Иран няма да може да натрупа толкова бойни глави, че да представлява сериозна заплаха за Съединените щати. Изобщо няма как да успее. Иран не представлява никаква военна заплаха за Съединените американски щати, нито сега, нито в бъдеще. Тогава нищо не е ясно. Ако Иран няма ядрено оръжие, защо тогава Америка се тревожи? Защо Тръмп заплашва да удари Иран? Работата е там, че днес държавите или, иначе казано, зоните на световната икономика се борят за оцеляване по време на криза. В каква криза? А вие наистина ли не забелязвате кризата? Човечеството вече 10 години живее в криза на недостиг на енергия. От тук идват опитите да се набави липсващата енергия по неефективни и нестабилни начини, с слънчеви панели и вятърни генератори. Също така в световната икономика има криза на свръхпроизводството и едновременно криза на препълнените финансови балони. Щатският долар е глобална валута, а балонът с долари е надуван до немислими размери. Китай концентрира производството при себе си и увеличава собственото си влияние в света. Китай става все по-значим, което поставя под заплаха лидерството на Съединените американски щати. Както виждате, Америка има достатъчно причини за безпокойство. Стоп, ще кажете вие. Всичко изброено по-горе са проблеми на Съединените американски щати. Какво общо има тук Иран? Ами как да няма? Иран изпомпва от земята 4-5% от световния добив на петрол. Иран винаги е сред първите 10 страни по добив на петрол. Иран извлича от недрата 6-7% от световния добив на газ. Иран е сред трите водещи страни в света по добив на газ. Иран е един от източниците на енергийни ресурси за Европа и за Китай, а енергията е основата на живота и производството. Петролът е горивото за транспорта. С никакви електрически автомобили никога няма да замените петрола. При намаляване на потока на въглеводородите всички процеси се свиват, производството намалява, оборотите на икономиката падат. Ето какво иска Тръмп. Съединените американски щати искат да намалят потока на петрол и газ от Иран към Европа и Китай. Тръмп удря в най-уязвимото място на Европа и Китай. Това е зависимостта от постоянния приток на петрол и газ. Най-простият начин е да се прекъснат доставките на енергийни ресурси. Икономиката и производството на Европа и Китай ще се свият и частично ще се преместят в Съединените американски щати. За да станеш силен, не е задължително да увеличаваш собствената си мощ. Друг вариант на стратегията е да отслабиш съперниците си. Именно това прави Тръмп, нанасяйки удари по Иран с ръцете на послушния Израел. И Доналд Тръмп не лъже. Той наистина спасява Съединените американски щати. Конкуренция за оцеляване в условията на глобална криза.
Тръмп лъже само по отношение на страшното ядрено оръжие на Иран. Но властите на Съединените американски щати са принудени да измислят приказки, за да оправдаят намесата си в чужди дела. Представете си, ако президентът на Съединените американски щати заяви, че за да се запази нивото на потребление в САЩ, трябва да се отслабят конкурентите, а именно Европа и Китай, за което е необходимо да се намали потокът на петрол и газ от Иран към тях. Затова Израел послушно бомбардира Иран, а Съединените щати заплашват с нови удари. И тогава излиза, че лошите американци заради собственото си благополучие вредят на другите. Това изглежда некрасиво, не е хубаво и не всички граждани на Съединените щати биха подкрепили такава стратегия, а всички искат да бъдат добри, мислят, че са добри и живеят в добра страна с правилни идеи. И за това беше пусната приказката за ядрената заплаха от Иран. Американците без съжаление ще отслабят или дори напълно ще унищожат всяка държава. Това е борба за оцеляване по време на криза. Тук няма нито приятелство, нито състрадание. Оцелява най-силния. Сега вече знаете истинската причина, поради която Съединените щати оказват натиск върху Иран и му заплашват. Предлагам на гражданите на държавите, които продават петрол, газ и въглища в Европа и Китай, сериозно да се замислят за своето бъдеще. Поздрави от Руската гора!